Läufer. Какво става тук? Като бом. Ау! Се гръмне. Се гръмне, бе. Както е казал поета, балончето расте, когато го надуват. Артистичен, харизматичен, страхотен. За мен този номер е едно от най-забавните и най-пасващи на тази сцена неща, които аз съм гледал. И много се радвам, че ти видях. Нямам търпение да те видя пак. Спасибо большое. Много се забавлявахме, много се смяхме и ако целта на твоето изкуство наистина е да провокира усмивки и наистина е комедия, тя е в пълната си сила. Наистина е нещо много зареждащо. Аз съм меко казано впечатлена и нямам търпение след малко да гласуваме. Спасибо большое. Вы очень хорошая публика. До свидания. Едно от най-категоричните да, които съм давал, от мен имаш да. От мен също имаш едно голямо да. Спасибо. С огромно желание и удоволствие ти давам да. Спасибо. Конечно, да. Огромное спасибо большое. Ну, да. Спасибо. До свидания. До свидания.